Какво става? Разхождаме ли се? Коко? Калуяне? Калуянчо? Разхождаш ли се, бе? Човек. Как е Ели, какво прави, а? Как е Ели, какво прави с кънките? Кара ли? Я свободен. Едно зад, значи пада се. Браво! Не го извазвай пътя. Не. Ели, наглеждай го да не отида на улицата някъде. Покач. Няма ли някъде асфалт да карате, бе? Айде трябва да вземам сега с нещо шили. Защото тук е много... Ай на Велината, там има много хубави люлки, такива къщички, където може да играе. Къде е това? На Велината и тук нагоре малко. Знам, бе, нали сме ходили с тебе. Айде. Ема трябва да го привирам да еде, той да спи. 1 часа става. Ама айде го закараме тук или не може. Сега ще трябва Няма време. Айде сега ще направим една обиколка. Защото след обеда. След обяд ще ги качи. Ма как отивате до там? По стръмното. Той на стълби. Да, бе, знам, да, аз съм ходил там. Защото има един път там. Но той е по павета. Ама ние през гората отиваме, значи тръгнали сме от гората, влизаме там вътре. То мрежата там дупка има, нали? Няма мрежа. Няма ли вече? Преди имаше мрежа. Няма мрежа. Има мрежа. Има мрежа. Да, има, обаче от тази страна няма мрежа.